То да не е навънка, бе. И здравейте хора, днеска сте отново на канала RobG. Днеска ще играеме Hello Neighbor, само че с мод на Fredbear, там от FNAF, от Фреди от FNAF. Той знаете, че е много бързо в играта. И това е като цяло. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, ако харесвате такъв контент. И нека да започнем. Така хора, аз съм на менюто. Сега ето натискаме към модовете. Ето Фреди. Така, сега Exit и ще почваме нова игра. Start a new game с мод. Така, готово. Предполагам, че този път ще сме вече с Фреди. И ще бъде бая страшно, защото аз съм я минала иначе играта. Но с Фреди ще е бая трудно, защото той е бая бърз, както знаете, както сте гледали, предполагам, други видеа. И това е. Ето ни пак. Ето ни тичаме. Така. Така. Стигнахме до тука. Ма то вижте го. Значи от малък съм се чудил това как ходи. Вижте го как е кожа и кости. Много странно. Някой вика. Както винаги. Ето го съседа, но предполагам, че то ще е с Фреди от FNAF. Така. Това ще го скипна. Ето го! Майко мила. Бая си е бърз. Не знам как ще видим играта. Поне акт 1. Така. Оули. Оп! Ето го там. Виждате ли го? Сега какво прави? Ето го там. Гледай. Гледай го, бе. Гледай. Гледай. Гледай какъв е грозен. Гледай какъв е грозен. Сигурно бъгна. Този лети? Защо лети, бе? Мале. Да, така. Вземе кутийки. А чакайте със Сев какво правим? Викаме го. То да не бъгне, бе. Да, бъгна. Ха, я гледайте. Как бъгна. Сега не можем да стигнеш. Ха-ха-ха. Добре. Добре. Окей. Чил. Така. Добре. Влезна в къщата. Пак излезна. Какво правиш, бе? Къде отиваш? Бе? Добре, окей. Като гледам, сложи капан. Какво правиш, бе? Аре, влизай в къщата си, бе. Някак не го спря капана. Добре, той май отива в банята си. Сега дайте бързо да влезнем тука. Така. Да отиваме на втория етаж. Ай! Бързо. Добре, качихме се тука. Сега трябва да го направим този джъмп. Добре. Уникални сме. То ме видя. Глей. Ехо! То,
Какво правиш, бе? Къде отиваш, бе? Виждаш ли ме, бе? Аз съм на твоята къща, бе. Ти не може да ме стигнеш. Гледайте го как скача сега. Мале. Добре, айде да си вършим работата. Както трябва. Така пада тази картина. Тук можем да го отвориме и... По принцип не искам да го отварям, но ще бъде по-яко, ако го отворя. Къща е май. Предполагам. Близо е. Са. Отвори го. Са става страшно. Не, това за сега няма да го отварям. Това пише за сега няма да го отварям. Няма ли скачиш, бе? Аре, бе! Ами, като гледам за сега, не иска да се качва. Чакайте. Сега ще се качи, гледай. Оф! Добре, айде поне да си взема ключа, ако не стигне. Ма надали ще ми стигне, той не може да разбие вратата. Предполагам. Къде си, бе? Добре. И излезнахме успешно. Това е много добре. Опа. Натиснай грешния бутон, бате. Мале. Чайте сега. Трябва да се. Оп. Взехме го. Той влиза пак в къщата си. Предполагам, че отива в банята си. Добре, поставяме. Тихичко. Нали знаете, че трябва да сме тихи, защото той е в банята и само ако ме види. Да, ето го. Ето го. Предполагам, че всички го видяхте. Дай да вземе сега. Ти. То да не е навънка, бе. Добре, брат, кажи ми, кога успя да стигнеш до мене? Как, брат? В този ключ не ми трябва повече просто. Ух, леле, как се стреснах. Ето го. Така. Ето го. Мале, колко си бърз. Пак бъгна. Майко! Ти си много дебел, бе! Съжалявам. Не, повече няма да се занимавам с тебе. Аре, бе, ужаси. Що се дъбли? Къде отиваш? Къде отиваш, бе? Ей, какво сега ще правиш? Какво ще правиш сега? Какво сега ще правиш? Къде отиваш? Къде отиваш, бе? Ей! Къде отиваш, бе? А? Глей, каза стана. Ехо! Дебелак! Какво правиш, бе? Здравей! Да. Чакайте малко сега. Какво беше това скачане, бе? Добре, сега трябва да... То човек... не човек. Това е... Не човек.
Не, това ми трябва. Трябва ми нещо друго. Е, това там. Добре, взехме го. Добре, магнита не ни трябва. Къде е са този? Чувам, че се насирам. Мале, този човек колко е страшен. Не човек даже, а чудовище. Ето. Братле, здравей, как си? Предполагам, че си добре. Къде отиваш? Добре. Сега стои там. Не знам какво прави. Какво искаш да направиш, бе? Ехо! Ей! Глей колко е бърз само. Защо си толкова бърз, бе? Майко мила. Чакайте. Си оправя шапката. Мале. Къде сега отиваш? Надявам се да бъгнеш отново. Така да бъгнеш е... Ще гледам телевизия. Ще спи. Готово. Сега трябва да вземе това. Тихо. То спи още май. Поне го чувам. Май. Качва се горе, бързо, че. Майко мила. Хора, тук сме. Вземе този ключ. Трябва да го шипа този прозорец. Сейф, хора, чайте. Сейф. Как да се сейва? Добре. Сейф. Чакай. Добре. Сейф. Така. Братле, къде си? Къде си, бе? Ей! Ето го! Той е видял, че му е щупен прозореца и... Така. Сега отиди в банята. Къде отиде отново, е? Отиди да спиш ли? Да спиш? Не. Излезам пред прозореца. Добре. Окей. Не знам как се пробра през този прозорец, ама добре. Какво си работа? Сега трябва някак. Бам! Оле, хора, успяхме! Така. Сега още по-страшно. Да, знам как се прави това. Знам как да го извикам. Аз не искам изобщо. Това ще си го взема. Сам да не го видим. Мале, това звучи като него и е толкова страшно. Хора, гледайте сега какво правим. Застани нормално, бе. Това бъгва. Това не е добре. Мисля, че стига толкова за днеска. Надявам се да ви е харесало видеото. Ако е така, не забравяйте да се абонирате, да лайкнете видеото и весела седмица. Чао!